Здравейте, аз съм Джина Стоева, а вие гледате Music Space TV. Здравейте, аз съм Бети Методиева, вие гледате Music Space TV, а тук до мен е Джина Стоева. Здравей, Джина, какво ново около теб? Аз, след като пуснахме Свалка 2, като видеоклип и като песен, сега в момента започнах да работя по нова песен. Иска ми се да е нещо по-модерно, по-денс, защото всички виждаме, че като че ли натам отиват нещата. И също така да бест албума, който вече говоря за него сигурно повече от година, но все не му идва реда. И сега вече мога да кажа, че с моя продуцент Виктор Касъмов определихме горе-долу време, месец, в който ще се случат тия неща. Края на април, началото на май месец. Дай Боже, този път, наистина, като казвам, да е така. Ще има промоция към албума, ще има така интересни неща за виждане, ще има както стари песни, хитови песни, наложени през годините, така ще има и нови парчета в албума. Така че много неща в едно. Сега ви предстои клубно турне на всички изпълнители на Ara Music. Как се подготвя за това турне? Много турнета! Ами, с едно малко преди участие. Така се подготвяме обикновено с Ивена, тъй като заради нашия дует почти така не е сигурно, че сме заедно по тия места, тъй като идеята е да се ходи на групи по 2-3 изпълнители в различни градове, в Бургас, в Благоевград, Пловдив, в Търново знам, че ще има концерт също. И в различните градове са различни изпълнители, различна група изпълнители. Ние бяхме скоро в Благоевград с Таня Боева, с Ивена, изкарахме си готино, хората там са такива много позитивни. И беше хубаво, така че сега остават още няколко града и предполагам, че ще бъде готино. Питам в личен план, как си? Има ли мъж до теб? Любена ли си? Е, има мъж. Той всъщност не знам дали е отскоро или е отдавна, но почти една година стана от как сме заедно. Нещата ту вървят, ту не вървят, нали, ако трябва да съм честна, но предполагам, че навсякъде е така. Във всяка една връзка. Така. Това е по-интересно, толкова върви всичко, когато то ще умръзне. Ами, да, и това го има, но поне в началото, според мен, трябва да вървят нещата доста по-гладко. Така че ще видим, времето само ще покаже докъде ще се развие нашата връзка. За сега нещата са окей. Okay.